Изработили сме аксесуари в случая за Панамера. Работили сме със същия код на алкантарата, какъвто са използвали от фабриката. За отзад по-интересно. Произвели сме възглавнички за ломбалната опора, когато се возите да си почивате истински. С логото Porsche, естествено. Монтажа на подглавниците е лесен. Естетически изглежда добре. И аксесуарите стоят в стилна чанта в багажника. Защото и вашата кола го заслужава.